Здравейте от страната на изгряващото слънце и от нейната столица, по-специфично Токио. Пристигнах тук преди няколко часа и първото нещо, което искам да кажа, че е ужасна жега. Пише, че е 21 градуса, вали дъжд от цяла сутрин и навън не се трае. Просто има някакви хора, да си върват с дълъг ръкав. Не знам как го правят наистина. Докато дойда до хотела, аз просто умрях. Много съм развълнуван. Най-накрая съм тук след толкова дълги планове. Много съм изморен. Летях горе-долу сумарно 18 часа с стоенето по летищата и отделно от тук, докато дойда до мястото, където ще спа. И се изгубих, разбира се, защото просто Токио е такъв гигантски град. За малкото време, за което успях да го видя, буквално за 3 часа вече, както съм тук, наистина това е чудовищен град. Искам да снимам тези клипове, да покажем за моето солово пътешествие в Япония. То ще бъде 15 дни. Ще обиколя, няма да седа само в Токио, ще обиколя доста градове, ще пътуваме с Шинкансена, с влакът Стрела. Ще ви разведа по всякакви места, музеи, атракции, за аниме феновете също. До морето ще ходим, на острови ще ходим, крепости, самураи, всичко за каквото се сетите. Съм приготвил тази екскурзия, просто да усетя културата на японците, въпреки че аз вече съм наистина шокиран. Докато вървях на тук, на всеки метър има места за ядене, затова просто не съм спал от повече от 24 часа, но няма да си дам. Днес съм решил, че ще обикалям. Ще видя докъде ще отида, ще взема и вас, разбира се, с мен. Но преди това се отбих до близкият магазин, супермаркет. Има 3 много популярни вериги в Япония, които са денонощни супермаркети и там може да се теглят пари. Не с много големи такси. Си взех някакво кафенце, прочутите им сандвичи с яйце, който от много време искам да опитам. Едно онигири, което е ориз убит с водорасло и вътре има някаква плънка и разбира се техните пудинги, които може би сте гледали как тук отгоре се удря това и опа, да. След това отидох да видя няколко музея, но за съжаление всички бяха затворени, освен един, който беше отворен, но тък му затваряше и не успях да вляза. Малко си ядосах и отидох да ям суши, което така и не успях да намеря, и в крайна сметка намерих ресторант за японски палачинки Окономияки. Започва втори ден, вече отпочинал, успях да се наспа наистина хубаво след този джетлаг и се отправих към един парк, който беше до мястото, където спах. Наистина много красив парк, имаше езерце по средата, на което имаше една чайна, в която се събуваш бос и влизаш вътре. Там седнах да пия мача. После обиколих още малко парка, който е наистина невероятен. Точно в центъра на Токио, големите сгради отстрани, страхотен парк. След парка се отправих към Шибуя, което я водят една от най-натоварените улици в света. Там се намира и статуята на Хачихо, за който е гледал филма. Стана време за обяд и отидох да хапна набързо някакви неща, които бяха страшно вкусни. След това съм отново в Шибуя на прочутия Шибуя Скай, откъдето се вижда целият Токио. Тази сграда е една от най-високите в Токио и една от малкото, на които може да се качите на покрива и да гледате. След нея отидох в още един парк, Йойоги парк, където е вече наистина голям парк и много популярен сред туристите. Има безброй храмове вътре, големи пътеки и беше най-накрая малко по-хладно. Отидох на един типичен шинтоистски японски храм, където се помолих заедно с останалите и написах късметче или желание и го оставих. Наистина много красив парк беше това.
След него отидох в Природонаучния музей, който беше много ефтин. Аз много се изненадах от цените на музеите в Япония, но нямаше музей, който да е над 10 лева. Този музей беше на няколко етажа и беше разделен на животинския свят, флората, фауната и човешките изобретения. Там завърших и денят си, а в края на деня се случи много интересна случка, където се запознах с двама японци и си говорихме на много развален английски от тяхна страна и още по-развален японски от моя страна. Заведоха ме на едно типично японско събиране, където събират японците след работа, изакая. Там се пие и се ядат мезета, както ние си правим в България, но е малко по-различно. Те наистина не държат на алкохол. След това отидох до прочутата улица Акихабара, която е за всички аниме фенове, геймъри и така нататък. Тя свети през нощта и е пълна с чужденци, има повече чужденци от японци там. Трети ден хванах си Шинкансена и се отправих към Каназава. Това е един град на северното крайбрежие на Япония. Оставих си нещата в Airbnb-то и директно се отправих към нещата, които може да ми предложи този град. Веднага най-популярната забележителност там са техните градини Кенрокуен, които са изключително красиви през пролетта и есента. Аз бях през лятото и поне беше хладно. Влязох в един много красив замък. Обиколих градините, които бяха гигантски. В тях се намира и най-стария фонтан в Япония, правен в средата на 19 век. След парка отидох в един храм, който обаче е било свърталище на нинджи и ни разкарваха вътре и ни показваха капаните из него и къде са се крили, как са се били, откъде са минавали. След това отидох в една типична японска баня онсен, в която всички са голи. Беше доста шокиращо преживяване за мен, но пък беше много успокоително. Имаше и сауна, и парна баня, и студен басейн, и джакузита, просто невероятно. Бях единствения европеец там и хората ме гледаха малко странно. След нея отидох и хапнах едно къри с ориз и свинско и се отправих към хотела. Случи се една много интересна случка там, защото почна да вали дъжд. Аз не знаех как да се прибера точно, защото Каназава не е много голям град за японските стандарти. За българските е колкото Пловдив, но за тяхните това е малък град. И няма метро там, и няма и трамваи, имаш само автобуси. И там билет ти се купуват по много сложен начин. Качваш се, дават ти една хартийка и после като слизаш, пускаш хартийката и стотинките в една машина отпред до шофьора. Аз, разбира се, нямах идея за това и попаднах в много неприятен момент, защото тъкмо се бяха качили ученици, които бяха 4-5 клас и ме обиколиха и почнаха да ме гледат много странно. Все пак успяха да ми обяснят как да си взема билет, дори искаха да ми изпратят до нас, но реших, че да се прибера сам е по-доброто решение. Четвърти ден отново си хванах Шинкансена и се отправих към град Осака. Той е главният град на Кансай региона, където са трите от най-големите и бивши столици на Япония – Осака, Нара и Киото. Страхотен град, мен лично повече ми хареса от Токио. Тук ще съм следващите 4 дни, трябваше да са 5, но стана едно малко объркване. Оставих си нещата в хотела и се отправих към Осака Касъл, което е замъкът, който се намира в центъра на града. Това не е оригиналният му вид, този замък е бил преустроен, защото е бил изгарен. Много величествен замък, на мен лично много ми хареса, въпреки че доста хора твърдят, че има много по-хубави.
Влязох вътре в самия замък, на който можеш да се качиш дори на последния етаж и да видиш цяла Осака оттам. Много красива гледка, всички модерни сгради, смесени с стара Япония. След това си хванах метрото и се отправих към аквариума Кайюкан. Никога до сега не бях влизал в аквариум и ми беше много интересно. Това ми беше едно от любимите места, които посетих. Имаше пингвини, имаше кули и всякакви други морски животни. Беше разделен на няколко етапа. Първо минаваш на най-горната част, която е на нивото на водата и след това слизаш по-надолу. И започваш да слизаш надолу, докато стигаш до морското дъно. Страхотно беше направен, точно като една истинска джунгла. Вътре бяха изпипали всичко до детайл. В него имаше и допълнителни занимания, които можеш да правиш, примерно да храниш видрите, да си играеш с делфините, с пингвините, но аз нямах време за това, а и трябваше да съм си записал час. След аквариума се отправих към търговската улица Дотонбори, където изядох първо един рамен, който беше невероятен, а после си взех такояки, които са тестени топки с октопод вътре, бяха страхотни, и един сладолед, който видях в TikTok и беше много популярен. Пети ден, цял ден бях в Universal Studio Япония. Това е един малък град, пълен с атракции и забавления. Има страшно много неща вътре и дори един цял ден няма да ви стигне да обиколите абсолютно всичко. Беше много горещо, но това не ми попречи да обиколя абсолютно всичко. Първо се отправих към светът на Хари Потър, Wizarding World, който е точно копия на Хогвартс и градчето около него. Тук се качих на едно влакче, което беше доста страшно, и гледах Хари Потър театър, представление, което беше на английски и на японски. Наистина доста смешно за чужденците, предполагам. След Хари Потър реших да разгледам малко повече и като един аниме фен отидох да видя едно аниме, което тъкмо гледах тогава, Spy X Family. Имаше някаква мисия с него, за която изгубих около час и половина да я разрешавам и гледах представление на Spy X Family, където се биха, гърмяха. Не успях да снимам много от това. След това продължих и отидох към Nintendo World, което може би е най-известното нещо в Universal Studio. Японците са страшно големи фенове на Nintendo. Аз не съм чак толкова голям, но все пак много ми хареса. Направено е точно като света от Super Mario и вътре може да карате Mario Kart истински. Имаше много голяма опашка и си почаках, но после разбрах, че не съм чакал много в сравнение с някои други дни, където може да чакате и по 5-6 часа само за да се качите. Беше пълно с малки деца, които носиха своите Nintendo-та и играха непрестанно вътре.
След това огладнях и отидох в Jurassic Park заведение да ям някакъв сандвич, доста не японско, но бяха добри. След това се качих и на тяхната атракция, която ми остана любимата. Това беше едно влакче, което те върти надолу с главата 3 пъти и просто ти се доповръща. Много ми хареса наистина. След това пообиколих да видя какво още има и попаднах на едно много интересно представление Waterworld. Това е един филм, който не съм гледал, но знам, че е много популярен, поне сред японците. Представлението се развива по филма, който се разказва за един постапокалиптичен свят, където ледниците са се разтопили и светът се намира почти изцяло под вода. Непрестанно ни пръскаха всички хора, които седяха. Имаше гърмежи, взривяваха бурята, имаше хеликоптер дори, който се разби и самолет. Беше наистина невероятно представление. След него отидох да хапна суши на конвейер. Най-накрая, вече пети ден, това беше първото ми суши, което ядох.